Мислите ли, че Господ не знаеше, че Адам и Ева се грешиха? Мислите ли, че Господ не виждаше къде се крият? Мислите ли си, че наистина тези въпроси бяха ударени, защото той търси някакво знание? Не. Но идва много лош период, когато греха започва да работи в твоята идентичност и начин на поведение. Поради страха от последствията, това, което ние правим, е, че ние започваме да задълбаваме грехът към сърцето си. Ако осъждението е на база ментална борба, защото там е осъждението от греха, той не идва в сърцето ти, той не осъжда директно сърцето ти, той осъжда твоето съзнание. И там много по-лесно да се справиме. Обаче, когато това осъждение започне да прониква надолу, то се опитва да се закорени в нашето сърце. И това е пътят, по който греха започва да влияе. Защо си мислите, че се казва бойното поле на ума? Защото в умът ни зависят изключително много неща, които се случат, и изключително е важно да разбираме, че пътя към сърцето идва чрез умът ни. Това, което ти допускаш като мисли, това, което допускаш от изговорено слово около хора около тебе.